За слон кикиш. Не е останало много за жалост. Преди няколко години функционираше добре. А сега не функционира. Да, имаше си хижар. Там горе за спането ли? Тя му виж съобщение на Чичо Краси, че ще не мога да има. Биленки, ти какво ще кажеш пред нашата камера? Кажи нещо хубаво, бе, като единствена дама. Като всички. Аз усещам как... Първ път виждам за слон. Много е странно и интересно. Ето това има да кажа. Много странно и интересно. Да, аз си го представях само като покрив за слон. И то първият заслон, който беше запустял, което е още по-интересно. Не, аз си го представях много по-зле. Той ми е по-зле заслон. В смисъл само като покрив. Да не те боли. Този е хубав заслон. Този даже има потенциал да се спи. По-скоро е бил, бе. И е на толкова красиво място. Аз съм го виждал във времето, когато цъфтеше просто, беше много добре и ми е жално сега да го гледам такъв. Жалко. На Витоша? Синята стрела е супер як.